Дали зрителите ни не се чудат в момента, тези хора луди ли си, какво се случва там на сцената при гала? Всъщност случва се нещо много хубаво. Всички сме чували, че смехът е здраве. Всъщност се оказва и много сериозно нещо. Зад тази максима стои една откровенна истина, даже бих казала наука. Защо смехът е здраве и как точно лекува, ще ни разкаже след малко Моника Балаян, която е психолог. Тя води този курс по смехотерапия. Имаме и много гости тук, които сега с усмивка ще представя, всъщност ще представя само един от тях. Симана е тук при нас, облечена в бяло. Тя е човек, Симана Златева, републикански шампион по карате, работила в НСО и отговаряла за охраната на бившия премиер Симеон Сакскобургготски. Така, това е нашата. Вижди, не е нужда да се събличаме за този курс. Аз смешно, защото не чух нищо от това, което си говорите. Последни, важно е да не се уморяваш, Джуджи. Така. Това е нон-стоп приделя. Преди малко, като започваме, казвам на Зейнеп, смешно ли ти, защото не виждам как се напълна смех. Тя вика, не, ама трябва и викаме, това наистина е смешно вече. И почнах. Да, винаги ми е смешно. Тези сладки дами там са много забавни. Аз не знам дали ме чухте, че аз се смях и в началото много. И ти просто никога не спираш да се смееш. Дайте сега да си поговорим за това, което Петя ми каза. Знаеш, че може да се отслабва с смехотерапия? И аз трябва да съм някаква изключителна клечка. Научно, да. Аз в началото на курса до сега съм минус 5 кг, 2 дупки на колана, 5 кг. За колко време? Значи той продължи 8 дни, от тогава да е минало още една седмица, като, нали, пак казвам, отидох наистина с разширен стомах, защото аз съм кулинар, обичам да готвя, обичам и да си хапвам и въобще на мене такива, нали, не ми минават. Не могат да ме убедат с сугестии или внушения, че не ми се яка. Само по-близо до Петя до микрофона, моля те. И така започна курса и ако искате, вярвайте, на втория ден вече след половин час смях на мен изобщо не ми се ядеше. Да, мен е много интересно, защото аз примерно ходя на спининг от известно време и общо като всички спортове се чувстваш изключително натоварен и се потиш много. И ми е странно, като се смееш, как толкова много енергия се разходваш, потиш ли се да как се обяснява това? Спорт ли е? Първо се изпотяваш, почервеняваш и от тебе се лее пот, защото това е след половин час смях, най-малко. И като че ли се променя химията в тялото. Някъде, може би, около 4-5 пъти съм си намалила порциите, които поемам. И все едно човек е влюбен. В смисъл, не му се яде. Яденето не е приоритет, готвенето не е приоритет, да подправяш нещата не е приоритет, но това е хапваш. Вероятно най-добре се оформя коремчето тук и паласките, любовните, защото най-вече там се натоварва през задните части на живота. И кроме смех калории сжигает. Это уже доказано. Смехът си изгаря калории, това е доказано научно. Когда смех всем телом идет, не только горлом и грудной частью, а задействуется и с гърдите, а когато се задейства цялото тяло, и корема, и рамената, и гърба, работят 80 групи мускули в тялото и над 15 мускула на лицето. Поэтому смех сжигает калории. Затова смехът изгаря калории. Но у нас на курсе есть еще упражнения, не только смехотерапия. Но ние на курса имаме и други упражнения, не само смехотерапия. Други упражнения, которые нормализуют гормональный фон. Други упражнения, които нормализират хормоналния фон, обмяната на веществата, които помагат на смеха да върши своята работа. Видя ли, Джуджи, ти само смееш без да правиш другите упражнения? Ами да. Дори когато човек започне просто да имитира смях, у него начинает подниматься иммунитет в любом случае. Дори в този момент имунитета започва да се повишава. Или човек не може разсмеяться, но делает ха-ха-ха. Или човек не може да се разсмее, но прави ха-ха-ха. В резултате этого ха-ха-ха. В резултат на това ха-ха-ха, някакъв момент, он все равно въвлекается в групповой смех. той се се въвлича в груповия смях. Если у нас один был очень тяжелый случай, имахме един такъв много тежък случай. Джуджи, не на килограми. Не на килограми. Той не се смееше. Он не смеялся. Он еле улыбался. Той едва се усмихваше. И никак не мог рассмеяться. И не можеше да се разсмее. Но на второй день Но на втория ден его пробило.
При него сметът изби, защото ние правим и определени упражнения, правим и дълбоко отпускане на тялото, така че блокажите в тялото да си отидат. Работим и с очичките, което освен възстановяването на зрението, премахва и психическото напрежение. И в резултат човек маха с ръка и започва да се смее. И това става естествено. Моника ни обясни, че когато ти се случи нещо хубаво, просто трябва да се похвалиш на всички, за да има ефекта да продължи от тук нататък. Много интересно беше, че аз първия ден забравих да се премеря. Забравих да премеря талията, ханша, гръдната обиколка. Това го направих на втория ден. И на 6-тия ден бях безкрайно учудена, нямах търпение просто да отида, за да се похваля. По проста причина, че още на работата ми установих промяната. Оказва се, че в талията съм смъкнала сантиметър и половина, в ханша съм смъкнала сантиметър и половина, отслабнала съм 5 кг, при положение, че продължавам да ям както трябва. И най-интересното е, гръдната ми обиколка нарасна с 6 сантиметра. Колата са ми така, защото аз съм с минус 7,5 диоптра, имам и астигматизъм. И когато започнах курса, още на третия ден аз усетих промяна. Значи очите не искат да гледат с тези очила. В момента, в който ги сложа, започват да ме болят, да ме боли главата, някаква топка в гърлото ми засяда. Тоест, аз започвам да усещам, че имам подобрение в очите. И тези очила вече не стават за тях. От друга страна, тъй като ми е достатъчно голям диоптър, за да не мога да фокусирам хубаво образа надалече, трябва да ги нося и да ги слагам. И ги слагам в едно такова положение, че хем да не ме боли глава, да не ме болят очи, хем пък и да мога да виждам така надалече. Как си го обясняваш това нещо? Ами благодарение на упражненията, на смехотерапията и упражненията за очите. Ето там има едни таблички, които после Симана, Моника ще разкажат за тях. И разказвайте как се, защото това наистина е много невероятно. Може да кажа, че е чудо някакво. От колко години си случила? Ами близо 30 години. Добре, разказвайте как става това нещо. Вот у нас есть одна табличка, которая Едната от таблиците, която използваме, се нарича таблица на случайните числа. Здесь предлагается любому участнику семинара. Предлага се на всеки участник на семинара. Найти сначала от 1 до 20 цифри. Първоначално да намери цифрите от 1 до 20. Они все разбросаны. Те обаче са разхвърляни в цялата таблица. И потому за сколько времени человек находит. И по това за колко време човек намира тези цифри, можно спокойно сказать, в течение какого срока он может восстановить зрение. Може горе-долу да се каже за какво време той може да си възстанови зрението и не само зрението, но и да възстанови здравето си. У Марианы она очень быстро нашла цифры. Мариана много бързо намери цифрите. И тогда как раз я подошла и сказала, что ты очень быстро восстановишь зрение. Аз се доближих до нея и казах, ти много бързо ще възстановиш зрението. Что означает эта таблица? Какво означава тази таблица? Если человек зациклен на чем-нибудь, ако човек се зацикля на нещо, то есть има в мозък някаква доминанта. Тоест има някаква доминанта в мозъка. Човек все время думает о чем-то. Някаква мисъл, която доминира, мисли за нещо постоянно. То е много трудно. Много трудно би възстановил каквото и да е. Дали са очите, дали за сваляне на килограми, за каквото и да става дума. Или печень, или почки. Дали ще е черния дроб или бъбреците. Това е нещо, което ще стопира процес. Да, то есть има напрежение. Има напрежение вътре. Поэтому по табличке видно, если человек... По тази таблица се вижда, ако човек бързо намира, это означает, что у него результат очень быстро пойдет. Това означава, че при него много бързо ще тръгне резултат. Понимаете? Понимаем. Мы работаем не только с физическим расслаблением. И ние работим не само с физическо отпускане, но именно вот эти психические блоки, а именно тези психически блокове, стресове, депресии, напрежение, всичко това се маха. Кроме этого, Симана разкажет о другой табличке. Тоже. Дай ми на мен едно такова листче да видя колко бързо ще открие това. А ти разкажи, Симана,